И така. Може вече започваме записите на Мачкаст. И влизам и се връщаме в България, в българската реалност и всичко приключва. Where am I? You don't know where you are? No. You're in Bulgaria. No. Защо да приключва? Българската реалност е най-хубавото нещо. Май не получих отговор, дали може. Ами, оператора ни чака да го почерпиш, и нас не ни почерпи също. И 1-0 за Германия, ето това е идеален начин да започнем. По-рано 10 минути. Идеален начин да започнем 99-ти епизод на Мачкаст. Идеален начин да започнем този епизод и с това да открием Евро 2024. 1-0 за Германия срещу Шотландия. Флориан Вирц открива резултата, първия гол майстор на европейското. Чакайте да видим гол, че не успяхме. Тони Крос, разбира се, то диагонал. Тони Крос, там може би е Кимих. Страхотен гол. Да, Кимих. Кимих и малко това изпълнение ми напомня в стил Томас Мюллер. Много добре. Ей, трябваше да си сложа фанелката на Мюлет. Много добре изстреля топката. Вратаря, ако беше с 3 см по-висок, щеше да я спаси. Не е до Расъл, не е Ял. Между другото, личи си, че Нагелсман е влезъл някакъв свеж полъх в целия отбор. Играят доста стегнато, знаят какво правят на терена, знаят какъв е залога в крайна сметка. У дома няма как... Ама аз между другото по-скоро си мисля, че и това, което казваш, е така, но и някакси шотландците ми се виждат доста беззъби в тия първи минути. Очаквах доста повече от тях. Ами те само да ти кажа, че в тази минута горе-долу, в 10-та минута или там, кога падна гол? 10-та минута, да. Малко преди 10-та. 11-та, да, и ме рухна цялата стратегия. Абсолютно. За напред. Да. Те от тук нататък смятам, че трябва да са играта напред и всичко да се промени. Трябва да забравят за контрите и да направят нещо, да вземат някаква точка и така. Има една тук се придоби популярност в последните месеци, когато слабия отбор допусне ранен гол от силния, това, което виждаме в момента, всъщност не трябва да променя своя стил на игра, а да се придържа към него до към 75-та минута. Да. Браво, мачкай! Испания. Много се радвам, че немците започнаха по този ударен начин и се надявам това да се отрази изключително много на самочувствието им и наистина да се повтори това. От кога са били всъщност европейски шампионите? Германия? Да. 96-та на първенството в Англия. Според мен сега ситуацията за Шотландия ще стане все още все по-тревожна. Защото, както ти самия каза, те променят тактиката си в движение и със всеки изминал гол... Е, сега вече не знам какво ще правят с нататък. Ами какво ще правят? Или се пускат напред, или... Или да ограничат щетите. Много да. Тъжното да ограничиш щетите в футбола. Изключително да. Тъжно. Е много тъжно клише, ама това е положение. И между другото всички тия фенове на Германия, като мен и като Пената, в последните 10 години бяха много разочаровани от представянето на отбора. И наистина сега имаме шанс да гледаме част, може би, от тази Германия, която тя беше преди. Защото същото няма как да бъде, но добре започват. Факт е, че след световната титул през 2014 отбора малко или по-много, сякаш нали, то е нормално и в футбола, тръгна надолу, смяна на поколенията. Така е, да. Факт е, че от този отбор има и тук в момента Нойер и Крос. И Крос. И Мюлер. И Мюлер. Който обаче е резерва. Който в момента да не е на терен. Тоест само тримата, някой друг сеща ли се? Не. Мисля, че не. Не, няма друг. Това, нали, но пък тук в този момент изгряха другите. Изгряха Хаверца, Вирца, Мусиала. Между другото, винаги, когато има смяна на поколения, има едни такива нулеви години, в които просто се напасват и това е съвсем нормално. Не само при европейския, но и при клубния футбол и така нататък. Въпрос е след този матч, очевидно, Германия ще вземе точките. Какво ще се случи нататък? Може ли да ми дадеш това хубаво Евро 2024 приложение, което вестник Матч Телеграф е направил? Много, много труд имаше. Много труд. Страхотно приложение, момчета. И невероятни резултати. Да. Доколкото разбрахме, почти няма... Всичко е изкупено. Да.
искат още един на хората, просто наистина огромен, огромен интерес към него. Въпросът е, какво ще се случи с следващите мачове? А ти вече победата, сигурно класирането, вече си гледаш ти елиминацията. Е, това е като брат. Нормално, много високо ниво. Ясно е, че с оглед и на и Унгария, и Швейцария, тях ще ги коментираме по-нататък, Германия ще бъде титуляр в група А. Въпросът е, какво ще, дали ще може след това, като дойдат усмените. Демек ще бъде първи в група. Спортен, да. Спортен, без напрежение. Титуляр на първото място. В 23-та минута на първия матч, като вече не, го реши. Не, Кесаш го реши преди това, се отказа 2 на 0, така че... кажи ми с кой ще играем тогава? Там си има потоците, ориентираш ли си? Чакай сега, 8-ми на финал, победителя от А, т.е. Германия, с втория от С. Словения, Сърбия, Дания, Англия. Англия е Англия. Фаворит Дания, за първото място. Втория, Дания, на мен ми Дания, Дания и според мен е Дания. Дания ще се първи, с Англия ще играят. Англия се... Не мисля, според мен ще играят с Дания. Англичаните с този звезден състав, поне от групите мога да очакваме, че ще бъдат на първо. А между другото, селекционера Саутгейт каза, че Англия може да постигне нещо невиждано. Може с тия звезди да има преди да отпадне още на групите. Без да вкара го... Хора, тук само да няма тежка контузия. Лошо. Дано да няма. Айде, вика се медицински екип на терена. Играта ще бъде спряна. Дали ще има продължения. Защо да има доспата? Ами... Има ли такъв контакт? Нека да видим какво става. Не. Оф, ами да. Може се ето доспа. Ама защо? Може, ама няма, защото деликатото каза 2 на 0. Нека да видим все пак да говорим. Нека да видим малко, ситуацията. Така. Ние не виждаме толкова добре. О, това е червен картон. Това е даже и червен картон. Това е отвратително влизане. 3-0 за Германия. С човек повече мисли, че вече няма какво да стане. Вижте спида на този удар, моля ви. Не спасявам. 110 км. Според вас, дали можеше някой да... Не. Вратар да хване тази топ. Никакъв шанс. Това е не спасяемо. Не знам, штонците сега ги гледам. Може и на мен да ми напишеш. Малко са скапани. Като, като, не, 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 като емоция след този матч и мисля, че нямат то приключенски дух, ако мога така да кажа. Оп, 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 оп. Айде, влезе, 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 влезе. Петичка. Петичка, петичка, браво. Сещам се за 2018-та Русия, Саудитска Арабия. Браво. Мисля, че беше мачо. Ма това на световно. Мюрали, кой кара? Пак Филкерок. А. Вече има фаворит за да голмайстера на турнира. Да. Абсолютно. В тази група ще ги пръсне. А, между другото, страхотно, страхотен старт на европейското. Евро 2024 ще е доста интересно. Така се очертава. Е, към този момент не се очертава вече, да е интересно. Сега да е всичко вече, друго, но не е интересно. И ми виж, един от бъл мачка всички други, само че тук има засада. Всички да. Феномери на Германия само мечтават, но... Не знам ли кое не е тъжното, че това са последните моменти на Тони Крос за футбол. Да. Това ми е много тъжно. Сега почвам вече леко-полеко да се замислим, защото след еуфорията, след шампионската лига... Имаше едно, имаше едно меме, тук дори мисля, че го покажах на теб тези дни. Мъжът стои в леглото и си мисли нещо, а жена му казва, той сигурно си мисли за други жени. А пък мъжът казва, ако ще изпълнява стишите положения, когато Крос го няма. Аз съм този мъж, искам да кажа, че мъж, да. Вече си го мислих 2-3 пъти, така че... Вече сме в поражението на матча. Колко минути назначи съдията от матча Левски Славия? По време на пандемията. 3, на Герена, да. На Герена, да. Три. Много добре се прави, между другото. Израснал е от... Кое се справи добре? Герман Тюрпен. Да, даде дуспа, която нямаше и не даде червен картон, дуспа, който ги имаше. Изобщо много ниска оценка. Няма свири финала. Това е ясно. Помогу ви го казвам. И гол за Шотландия. Гол за Шотландия. Последните минути, 86-та минута. Автогол на Антонио Рюдигер. Шотландците полудяха. Ама той има ли удар? И то точно. Не, няма удар, да. Това беше велик гол. Това беше гол за Шотландия. Е, този го виждах за един на един. Ама първия, за един на нула. Няма удар. Да, няма удар. Няма удар. Обичам головете без удар. О, автогол. Много виж как инстинктивно си сложи главичката. И...
Айде, петия мачкай! Виж ги, милите, как се радват. Много ясно, че ще се радват. Айде, мачкай. Вовгол и то. Големия Емре Джан. Виж как е плъзна, е така мазно покрай градата. То вратаря ме, късорък ми гледа. Да беше... Да те видя ти да идеш там да падаш. Да беше така плъзнал. Тук от столчето на Олес да се коментира. Беше така плъзнал на финала на Уембли. Момчета, това беше първия матч, завърши с победа на Германия. Открихме европейската пул. Открихме. Айде, кате. Фушите. Айде. This is the panzer.